Ladies and gentlemen, уважаеми дами и господа, скъпи приятели и фенове, пожелавам ви весели празници, бъдете живи, здрави и корави и прави с много берекет. Пожелавам ви от сърце, Аллах каквото искате това да ви дава. Най-първото е здравето. Бъдете живи, здрави с вашето прекрасно семейство, деца, снахи, внуци и абсолютно цялата ви рода. Vinaги da se обичате и да се уважавате. Sevgi mesajını aldım. Bu mesajı da sana geri ilan ediyorum. Асъм Петерели, звездата на TikTok. TikTok е така платформа, днеска си долу, утре си на най-горе. Затова тази вечер 21:00 българско време всички чакам моите приятели и фенове и който не иска да дойде да ни подкрепа. Sevgito ще играем кръв заради кръв. Bir de gece sözüyle kapatıyoruz. Para insanı ancak zengin eder, adam etmez. Adam olmak her kula nasip değildir. Canlar, seviyoruz sizleri ve dik durmaya devam ediyoruz. 21:00 българско време. Чакам вашата подкрепа и Sevgito да го видим тази вечер как ще е. Весели празници, живи и здрави. Чао, чао!